Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в днешното издание първа тема в минутите след 8 часа ще бъде това, че България няма да подкрепи глобалния пакт за миграция. Но ООН е информация, която излезе понеделник сутринта. Искам да отворя една скоба. Тук в столицата бяха предвидени протести да се провеждат срещу глобалния пакт. И въобще цялата ситуация. Какво представлява този глобален пакт за миграция на ООН? Защо България реши да не го подкрепя, както и редица други европейски държави? И Съединените американски щати също няма да го подкрепи, споменавам. Минутите след 8.05, 8.10 студиото ще разговаряме с Пресиян Петров. Той е секретар на Народно-социално движение. Уважаеми зрители, в днешното издание на Добро утро българи, в минутите след 8.30 ще си припомним разговора на Олга Гурска с Кремена Дачева. Тя е философ, психолог и писател. Минути за култура в минутите след 8.30. Пишете ни винаги на sutrinet@alfatv.bg. Винаги може ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! На 14 ноември православните християни почитат паметта на светия апостол Филип. Филип бил родом от Вициада, но съдбата му отредила да бъде сред избраниците на Спасителя. Още когато Исус го видял, заповядал на бедния човек да го последва. От този миг Филип станал постоянен негов спътник и добър ученик. След Възнесението бил избран за апостол. Неговата апостолска мисия започнала от Самария. Разгневени от деянията на Филип, жреците, езичници искали възмездие за него. За назидание на всички християни осъдили светия апостол на кръстна смърт. Апостол Филип бил разпънат с главата надолу, точно срещу входа на езическото капище. Умрял мъченически, замерен с камъни от освирепелите езичници. Министърът на външните работи на Унгария Петър Сиарто призова Европейския съюз да възстанови икономическите отношения с Русия. Призивите на унгарският външен министър са публикувани на официалния сайт на правителството. Сиарто припомни, че по-рано Брюксел е подкрепял идеята за създаването на единно икономическо пространство от Лисабон до Владивосток. Би било добре да се върнем към този подход. Сега икономическите и търговски отношения между Русия и Евросъюза се развиват в крайно негативна насока, отбелязва унгарският министър. Според него е необходимо да се признае, че съществува икономическо сътрудничество между Европа и Русия, но то се основава на двойни стандарти. Считаме, че тук няма място за двойни стандарти, а това означава, че икономическите отношения между Евросъюза и Русия трябва да бъдат преустроени към като цяло, защото това би било в интерес на Европейския съюз и на всички страни от Евросъюза в настоящата глобална икономическа ситуация, подчерта Сиарто. Същевременно, взаимното уважение и международното право трябва да бъдат основа за възстановяването на икономическото сътрудничество, казва в заключение външният министър на Унгария. Припомняме, че отношенията на Русия и западните страни се влошиха през 2014 година след въоръжения преврат в Украина и присъединяването на Крим към Руската федерация в резултат на референдум. Вашингтон и Брюксел обвиниха Москва, че се намесва във вътрешната политика на Украина и въведоха санкции. Руската страна прие ответни мерки, но Кремъл многократно подчерта, че диалогът на езика на санкциите е контрапродуктивен. Напоследък в Европа все повече се чуват мнения на политици и експерти относно необходимостта от премахването на ограниченията, ограничителните мерки срещу Русия. Синодът на каноничната Украинска православна църква прекрати евхаристийното общение с Константинополската патриаршия. Това, драги зрители, съобщават от РИА Новости. Решението на синода на Украинската православна църква гласи: предвид разрушителните действия и грубото нарушаване на каноничните правила от страна на Константинополската патриаршия, духовниците на Украинската православна църква да преустановят евхаристийно общение с духовенството на Константинополската патриаршия, а миряните да не участват в таинствата, които се извършват в храмовете на Константинополската патриаршия. Освен това, съборът на епископите на Украинската православна църква, който се проведе на 13 ноември след заседанието на Светия Синод, отбеляза, че вярващите неведнъж са се обръщали към Константинополския патриарх Вартоломей с молба
да не узаконява разкола под предлог на автокефалия. Молбите им обаче все така остават без внимание. Съборът, който се проведе в Киевско-Печорската лавра в Киев, определи за незаконна намесата на Константинопол в живота на Украинската православна църква, както и опитите за решаване на украинския църковен въпрос с участието на правителството и разколниците, игнорирайки каноничната църква, а процесът за предоставяне на томос за автокефалия за изкуствен и наложен отвън. Според Украинската православна църква, той няма да донесе истинско църковно единство, а само ще задълбочи разделението на народа в Украина и ще засили конфликтите в страната, се казва в решението на Светия Синод на каноничната Украинска православна църква, единствената призната от всички православни църкви. Припомняме, че украинският президент Петро Порошенко и патриарх Вартоломей подписаха споразумение, което завършва процеса по предоставяне на томос за автокефалия. Освен това, Вселенската патриаршия получава за безвъзмездно ползване църквата музей Свети Андрей в центъра на Киев, която ще се използва като постоянно представителство на църквата майка в кавички. Последно време Петро Порошенко активно пришпорва Константинопол да предостави автокефалия на неканонична църковна структура в Украина. Според международните експерти, украинският президент въвлича църквата в своята предизборна кампания, тъй като цели на всяка цена да остане на президентския пост за втори мандат. В средата на месец октомври Руската православна църква също прекрати изцяло евхаристийното си общение с Константинополската патриаршия поради антиканоничните действия на нейния патриарх Вартоломей. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме и към една от основните теми. Ремонтите на централните улици в София водят до погубване на дребния бизнес у нас. За това алармираха търговци от столичната улица Граф Игнатиев, която е затворена повече от половин година. По време на ремонтите голяма част от магазините са фалирали, а търговците се чувстват излъгани от столична община. Оборотът на търговските обекти, разположени на една от най-централните и оживени улици в София, Граф Игнатиев, е драстично намалял. Това споделиха пред камерата на телевизия Алфа собственици и служители на магазините, страдащи от ремонтите в този район. Много от тях не пожелаха да говорят пред камерата ни, защото се притесняват държавната машина да не се насочи към тях и бизнесът им, както вече се е случвало след техни сигнали. Осмелилите се да говорят споделиха, че от началото на ремонтите оборотът им е спаднал с повече от 50%. Те дори не искат и да си помислят какво ще стане, когато падне сняг, тъй като срокът за приключване на работата на строителите е чак краят на март месец до година. За нашия бизнес отрази само събота и неделя, защото хората не могат да идват да се правят разходката тук, нали? Иначе 5 дена горе-долу има пак, защото аз предлагам само храна, закуски. Хората да искат, да не искат, трябва да. А за други фирми, ако ме питате, нали, мога да обясня. Те продават само дрехи, чанти и такива неща, където хората идват спокойно да се посърват. За тях тотално спря. Значи 90% може да спря за тях. И това положението за другите фирми. Значи отразява малко лошо. Не малко, може да се каже доста лошо. Еми, освен това, какво мога да ви кажа, ме питайте. 90% от обектите са затворили, така ли? Аз гледам много табелки, фалирали. 60% от обектите може да е затворено, колкото виждам аз. А може да ми кажете с приблизителна точност какви са загубите ви? На мен началото на ремонта може да е за моята работа 30%. 30%? Да, за моето. Защото... началото на ремонтите дейности? Да, да. А до края на март? Когато дойде зимата, когато завали сняг. Това е друго. Хората, като не могат да излизат, може да се падат до 50%. Ремонта на Граф Игнатиев се отрази пагубно на бизнеса и на семейството ми. На бизнеса, тъй като вече нямаме работа, имам работници, на които трябва да плащам заплати, имам кредит, имам заложено жилище и затова те унищожават семейството ми. Защото аз не мога да бъда сигурна в... доходите си. Всеки ден е различно. Всеки ден се затваря улицата, няма никакъв приток на хора, а аз работя с храна. И изхвърлям храна. Работя на загуба.
това е много голям проблем и аз вече започвам да си мисля, че това е умишлено създадена ситуация да погубят дребния бизнес в България. Защото тази улица е точно от такива търговци. Семеен бизнес, дребен бизнес. Ние сме... Забелязвам, че тук около вас, може би повече от половината обекти са затворени с залепени табелки, магазинът не работи, дава се под наем, явно фалирали. Как ще коментирате това и притеснявате ли се, че това ще стане и с вашия обект? Не искам и да си го мисля, че наистина, ако се случи това, аз ще живея на улицата, защото всъщност съм ипотекирала жилището си, за да работя. Отразява се изключително лошо. Всички сме на ръба на издържането. Дори доста магазини фалираха. Маше така, че около вас повечето магазини се дават под найем и са затворени. И са затворени. Много бизнеси фалираха. Много бизнеси, като моя, са пред фалит. Получавате ли някакво обезщетение? Не, никакво. Никакво. Нито за осигуровки ни не се попрощават, например, или да се отсрочат, но те трябва да се опростят, защото това е доста дълъг период. Всеки месец сме коректни към държавата, ако държавата не е коректна към нас. Кога чакате да свърши този ремонт? Крайният срок за пускане на трамвайната линия беше миналия месец. Сега сме 12 ноември и той още не върви. Това запитахме и на срещата, отговор не получихме. Евентуално, може би, края на месец. Но всичко беше евентуално, може би. При точни дати от 1 октомври, 31 октомври, 1 ноември, сега не знам, 15-17 нещо се чу, нищо не е спазено. А за тая с евентуално няма вид как да стане до края на месеца. Кого обвинявате за това? Този, който го е поръчал, защото той трябва да се провери хората, на които го поръчва и да ги контролира. За разлика от съседката, аз знам, че ще бъдем обезщетени, но не по волята на общината, а по волята на институцията, която раздава справедливост в България. Тя се казва Български съд и ние ще се срещнем, една група хора, които сме взели това решение, с колективен иск в общината, в съда и ще осъдим общината, защото друго не може и да бъде. Оборотите на тази улица на дребния бизнес, а тя е на дребния бизнес, в действителност огромна част от хората тук работят сами или с няколко помощника. Оборотите са спаднали между 30% и 90%. Току-що към нашето сдружение се включи една дама, която е направила в събота продажби от 12 лева, бизнес план и за оцеляване е 600 на ден. Това е просто... Цялото безобразие произхожда от решението, както сега наскоро разбрахме, на кмета на Голяма София, който заяви, че нейно било решението да се затвори целият периметър, защото така щяло да се пусне трамвая по-бързо. Това са нонсенс глупости, които даже няма смисъл да ги коментирам. На нас ни казаха, че има ремонт по сегменти. Ние се примирихме с 2-3 месеца нулеви обороти, защото имаме дни, в които сме... Ние бяхме и разкопани, нали? Имали сме дни, в които не сме можели въобще да работиме. Примирихме се. След това се оказа, че няма ремонт на сегменти. Има 2 км ивица, която е тотално затворена през лабиринти. И това, че тук в момента е отворено, се дължи на гражданското ни неподчинение, че ние сами ги разметкахме тук тези... Вие сами сте ги... Да, ние лично сами си ги разметкахме. Иначе щяхме да продължаваме да ходим между... Това няма да ви казвам, че моя магазин е 3 пъти разбиван, 2 пъти обиран в този период, защото в тъмницата на тези тунели просто не можеше да има... То няма осветление, няма никаква охрана. Истината е, че в сряда завалява сняг и че ние всички оставаме в това бедствие и че на съвестта на общината ще тежат тези... Защото имайте предвид, че 2/3 са фалирали и сега виждате нови магазини появили се на място на фалиралите, които имаха очакването, че през октомври ще се отвори. Само, че аз няма да го оставя да виси на съвестта на общината, ще го оставя българското правораздаване да накаже виновниците за извършеното спрямо дребния бизнес на улица Граф Игнатиев престъпление.
Драги зрители, необезопасена ограда се стовари върху минувачи в столицата. Затова сигнализира зрителка, която на път за работа стана жертва на неукрепените ламарини платна, прикриващи ремонта на улица Граф Игнатиев. Пресичах ето там, където е явно пешеходна зона. И в този момент цялата тази ограда, която виждате 6-7 метра дълга, тръгна да пада върху мене. Аз успях да отскоча, дръпнах една жена по-възрастна, която тя въобще не видя, че оградата пада. Невероятен късмет, че в този момент и за тези автомобили, и за тези светеше червено и нямаше никакво движение. Да, тук е една от най-оживените точки на София. Да, минават автобуси на градския транспорт през 2-3 минути. Аз буквално, за да се предпази от оградата, трябваше да скоча на средата на кръстовището. Ако имаше автомобили или автобуси, просто най-вероятно нямаше да съм жив в момента. Така че имам невероятен късмет. Двама работници отвътре наблюдаваха как пада оградата. Те не дойдоха ли след сушката да видят какво става, дали има някой пострадал? Не. Дори не попитаха добре ли сте, как сте, вдигнаха оградата и както виждате продължават да работят. Никъде не е имало път на ограда. Е, как тя тук? Що ни звъна в телевизията да каже за такъв случай, тази, която е предната? Не ги е тук. Аз не виждам откъде да падна оградата, тук няма как да падна. Страна от външната, по-опасната част, където минават колите и автобусите. Ако някои бяха пострадали, тези момичета имат късмет, че са... Аз не мога да кажа, че е станало така. Ти видя ли, че е паднало оградата? Аз ще отида да проверя. Аз ще отида да проверя. Те сигнали много дават. Даже работниците дори са дошли да проверят как са тези момичета. Ще отида да видя аз. Мога така говоря без да знам. Аз огледах в последствие. Оградите изобщо не са обезопасени, не са закачени една за друга добре. Малки тънки жички са завързани, някои места изобщо не са. И въобще ни това е. Изобщо с какво настроение са към тези ремонти? В цяла София централната част на града ни е тотално разкопана. Разбирам, че ти работиш тук някъде наоколо. Да, работя на 20 метра 30 и непрекъснато съм в тази зона. Определено не са. Тази част, която е готова, не бих казала, че е качествена изобщо. Да не говорим за абсурди като табелки на табелки на улици, като График, Натиев и Ханко, брат или нещо от сорта, което е абсолютно нелепо. Но в общи линии много трудно преживяваме по време на ремонтите. Газим в пясък, дълбок до колене и така нататък. Ти не си първият случай. Имаше още няколко жени с счупени крака, тъй като мястото за преминаване на пешеходците е твърде малко от обектите, магазините и разстоянието до оградите. Не съм чувала за такива случаи, но не се съмнявам. Да, има случаи, в които се провираме, едвам се разминават двама души, така че не се очудвам. Другото, което ме очудва, защо стават толкова бавно ремонтите въобще в цяла София, да не кажа и цяла България. Елементарни ремонти се точат с месеци и години. Тук в случая имаше проблем. Едни от плочките не бяха поставени правилно и трябваше да се разкопае наново и да се поставят пак. И това забавя още повече. Това не е първият случай, който чувам от теб за ремонт направен, който после трябва ремонт да се прави. Ремонт на ремонта. И булевард Дундуков Фейсбук беше пълен със снимки от некачествения ремонт. Преправяха. В общи линии има липса на контрол, според мен. Това е проблема изобщо в България. Има закони за много неща написани, но никой не упражнява никакъв контрол върху изпълнението им. Екипът на телевизия Алфа се опита да разбере кой трябва да поеме отговорността, ако някой пострада в тази ситуация. Отговор не получихме. Натъкнахме се на още един опасен участък – хлъзгава дъска, върху която забързаните столичани преминават. Както виждате, намираме се на графа. На улица Граф Игнатиев, където са сложени определени дъски, по които хората да минават. Но преди дъската има участък, който е явно наводнен и е станал кален. И като стъпиш върху тази дъска, много вероятно е да се подхлъзнеш. Тук падат ли хора? О, не знам, бата. Има шеф. Както кощо каза, че е паднала една някаква жена, много сериозно. Не, мъж. Мъж е паднал? Да.
Нищо, бе, толпа, какво? Елате да кажете и вие няколко думи. Добре, а не трябва ли някой тук да обезопаси това място? Тук може някой човек да си щупи крак? Тази работа трябва да си има хора, ама не знам. Някако си щупи тук крак, ръка, кой ще е отговорен? О, не знам, брат, това не знам. Да му мисли той, който падне. Да ходят по-внимателно. Браво, ако падне, е това е. Уважаеми зрители, у нас приетите нива на шум са 50 до 60 децибела за жилищни зони и до 70 за промишлени. Не така стоят нещата обаче при ремонтните дейности на столичния площад Славейков. Там шумът е в червената графа, близо 90 децибела, в непосредствена близост до жилищни кооперации. Вижте видеото, което ни изпрати наш редовен зрител. Здравейте, зрители! Телевизия Алфа влезе в ролята на разследващ орган и взе длъжността на контролиращите ремонта на улица Граф Игнатиев. Със сериозни усилия екипът ни спря скандално силния шум на тежките машини на площад Славейков от 2 до 4 след обед. На 61-то заседание на Столичния общински съвет бе приета наредба за обществения ред на територията на Столична община, според която шумните дейности трябва да се прекратят от 14 до 16 часа. Противно на очакванията, работниците, които обслужват ремонта, вдигат скандално силен шум с тежки машини именно в този час и изпълнителният директор на обекта Стефан Тотев заяви, че това ще остане така и няма да се съобразят с законите и общинската наредба. Процеси. Много шумно, много. Ето, чуваме в момента. Да, и така ще остане. Така ще остане. Да, точно така, да. Виждате в 2.37 какъв е този шум. Ще помоля колегата да покаже часът 2.37. Между 2 и 4 часа това е незаконно, според община Софийска. Столичният общински съвет прие наредбата за обществения ред на територията на Столична община. Това стана по време на 61-то заседание на Столичния общински съвет. Наредбата предвижда, че шумните дейности трябва да се прекратят от 2 до 4 часа. Според кмета на София Фандъкова, хората, които работят по това време, няма нужда да приключват дейности, но трябва да бъдат по-тихи. А защо не са по-тихи, се питаме ние. Господине, от 2 до 4 трябва да бъдете по-тихи. Защо? Ето, виждате, че тези хора не се съобразяват с наредбата и това, което е написано в нея, че от 2 до 4 трябва да бъдат по-тихи, а те са доста шумни. Ние се свързахме с контролните органи, за да се намесят в тази ужасяваща ситуация. И в крайна сметка от телефон 112 пратиха автомобил от Първо районно и от Общинска полиция. Заради нашите сигнали, техническият директор на обекта ни се закани и държа грубо с нас. Що не ми се махаш от главата? Защо да ми се махам от главата? Еми да, може бе снимаш сега. Защо държите така грубо? Защо държите така грубо? Ама не, защото ме влизаш в обекта. Нямаш право да влизаш. А вие защо създавате такъв шум? 2 до 4 има общинска наредба. Да. Трябва да се дигат къщо. Другите казват, що не извършваме в срок. Да, в сълта неделя не работите. Може ли да спрем камерите? Ами ние извикахме полицаи, за да го обадихме с 112. Ние разправите с полицаите. Ами не, те ви извикаха полицаите сега. Хубаво, аз по един, защо правите така? Полицаите ви извикаха. Добре, ама... Не спазвате полицейско нареждане, така ли? След нашия сигнал до 112 силният звук бе спрян. Сега ще спре ли този звук? Извини, сме технически директор. Ще спре ли? Малко след наместа ни обаче тероризиращият шум отново бе пуснат в действие и телевизия Алфа отново се намеси. Ще им разпоредя незабавно да спрат работа. Защото те бяха спряли, но при другите полицаи от Първо районно обаче смениха с общинска полиция и сега пак ще спрат. Разбирам, поради тази причина съм тук, просто ще отида да спрат. Благодаря. За
Заместник кмета по транспорта в Столична община Евгений Крусев, който е пряко отговорен за ремонтите на улица Граф Игнатиев, заяви пред камерата на телевизия Алфа, че крайният срок 15 октомври закъснява вече с един месец заради дъждовно време. Чуйте цялото му изявление, което той направи пред репортера ни Николай Караколев. Да питаме за ремонтите на площад Славейков. Най-вече там бе изпуснат срока. Трябваше до 15 октомври да пуснат трамваите, да бъдат пуснати по графа. Защо не се случи? В момента се работи активно по довършването на граф Игнатиев. Да, но вече сме почти 15 ноември. Точно така, да. А не 15 октомври, когато трябваше да бъдат пуснати. Първоначалните графици се справят при максимално добро прогнозиране и планиране на това какви дейности ще се извършват. Когато има допълнителни дейности, когато има дъждовни дни, сроковете се отлагат във времето. Да, но все пак, какво да кажем на хората, които хора до работа по този път? И в момента днес има около 180 човека по граф Игнатиев, които правят всичко възможно да свършат максимално бързо работа. А за това ли от 2 до 4 се дига такъв голям шум? Шум се против наредбите на общината? Шум се дига постоянно при строителни работи. Вие не позволихте за този шум от 2 до 4? За... Аз лично ли не? Не общината като цяло. Общината има ангажимента да изпълнява своите строителни работи. Общинска наредба, че от 2 до 4 не трябва да се вдига такъв шум. Вие позволихте ли им сега да вдигат? Не, никога не съм им позволявал нещо изрично да дига шум. Но те казаха, че вие сте им дали такова съгласие да станат по-бързо ремонт. Кой ви го каза това? От фирмата изпълнител. Нека дойде фирмата изпълнител да го обсъдим, казва се, нямам проблем. Значи те лъжат, така ли? Не мога да кажа какво са казали, аз не коментирам чужди думи. Че вие сте им позволили да стане по-бързо ремонта, да дигате такъв голям шум от 2 до 4. Не, вие община вашата. Четвърти път да ме питаш същия въпрос, ще ви кажа същото. Аз ви говоря, вие ми говорите на ти добре, защото така смятате, че е добре, окей. Хубав ден. Къде отивате? Чакайте. На работа отивате, пак има задължение. Господин Крусев, моля ви. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, предполагам, че следващите дни ще видим и продължение на дейността на, както на дейността на Столична община, така разбира се и още материали от нашия колега Николай Караколев във връзка с ремонтните дейности на площад Славейков и по-конкретно на улица Граф Игнатиев. Ние преминаваме и към следващ материал за сутрешния блок на телевизия Алфа. В следващото видео ще видите интервю на Олга Гурска с Алексей Шорохов. Той е съвременен руски поет, публицист и не на последно място критик. От 2004 година е секретар на Съюза на писателите на Русия, лауреат на множество руски и международни литературни награди. Ето какво разказа той пред камерата на телевизия Алфа. Алексей, тъй като сме във Варна, на българска земя, а вие често идвате в България, нека да започнем нашия разговор с въпроса как виждате българо-руските отношения днес? Знаете ли, струва ми се, че българо-руските отношения са отношения между народите, между хората. Защото политическата конюнктура може да бъде различна, тя се променя. Някакви хора седят някъде, заемат някакви места и вместо да допринасят с нещо, те правят обратното. Цапат, пък устят и пречат. А относно отношенията между хората ще кажа, че в България почти не съм срещал русофобия. Ако съм срещал, тя е била етнически оцветена. Не българска русофобия, а русофобия на хора, които са дошли в България, живеят тук и се представят за българи. Затова руско-българските отношения на ниво отношения между народите са прекрасни. Винаги съм казвал и продължавам да твърдя, тъй като някои казват, че руснаците идват в България заради Черното море. Та нима в Русия няма Черно море. Ние имаме Крим, Краснодарския край, имаме Абхазия с субтропичен климат, където растат палми. В Русия има много Черно море, има още топло Азовско море, Каспийско море, прекрасно, красиво, топло море. Имаме Тихият океан за онези, които предпочитат по-екстравагантна вода. Има още Северно море, Балтика, в края на краищата. Същото е и с планините. Не може да ни примамите с Родопите, защото ние имаме Северен Кавказ, имаме Велики Урал, Велики Алтайски планини и така наречената Камчатка, ако щете. В България лично на мен са ми интересни българите. Струва ми се, че българите са много по-близки на нас, руснаци. За разлика от много други източнославянски другари, така да се каже. Близки са ни по характер, по някаква откритост, по глупост някаква, да се увлечеш по нещо и така нататък. Има нещо искрено във всичко това, много близко и много сходно с нас. Ето защо аз обичам България заради българите. Мисля, че отношенията между Русия и България ще съществуват винаги. Както другарят Тръмп победи благодарение на социалните мрежи, а не благодарение на някакви вертикални неща, които се контролират от световните медии и така нататък. Той победи благодарение и именно на хоризонталните неща, които не могат да бъдат изчислени предварително. По същия начин са отношенията и между Русия и България. Между руския и българския народ, на това хоризонтално, неизчисляемо за сега ниво, те са прекрасни и никъде няма да изчезнат. Как ще коментирате това, че в София има паметник на загиналите американски летци, бомбардирали столицата? Има една стара руска поговорка, който спомене миналото без око да остане, а който го забрави без двете очи да остане. Затова трябва да се помни кой е бомбардирал Варна, кой е бомбардирал София. Всичко това трябва да се помни.
както и кой затвори почти изградената АЕЦ Белене. Та българите сега да купуват три пъти по-скъпо електричество от американски и швейцарски фирми. Мисля, че имената и фамилиите на тези хора не трябва да се забравят. За съжаление, някакви политически неща определят много. Дори поляците, които Бандера, Галичина и така нататък са ги клали, го правят. Във Волин 200 000 поляци са били избити от бандеровците, известното Волинско клане. Поляците го помнят, но при все това техните политически лидери са в комбина с настоящото фашистско ръководство на Украина, забравяйки, че през 1943 година 200 000 поляци са били избити. Нали има доказателства, има снимки, на които се вижда как стрион разчленяват жени, как са им отрязвали гърдите и всичко това са го правили те, бандеровците. Но заради някакви политически изгоди, може би дори за да получат поредния транш от Вашингтон, ръководството на Полша забравя това. България доста пострада от европейските санкции срещу Русия. Как се отразяват те на самата Русия? Доколкото виждам и мога да дам оценка на нашия пазар, стана обратното, слава Богу. Ние сме ви много благодарни за санкциите, защото много добре се засили животновъдството. При нас има сериозно увеличаване в броя на свинете и така нататък. Тоест, преди на пазара се предлагаше някакво американско, замразено свинско, инжектирано с хлор и неясно с какво още. А сега имаме наши родни прасенца, които тичат, грухтят и пръщят от здраве. По отношение на машиностроенето действително имаше определен удар, защото още от съветско време се предпочиташе газово-турбинните двигатели и подобни да се закупуват от Запад. Но ми се струва, че сега ще възстановят това. Само едно мога да кажа. Благодаря за санкциите. При нас се увеличи производството. Ние възстановяваме области, които бяха заличени през 90-те години. Неотдавна в Одеса се проведоха съвместни учения на НАТО, а две седмици по-късно започнаха и военни учения в Грузия. Как мислите, до кога ще продължи това дрънкане на оръжие до границите на Русия? Това е стара история, която продължава векове. Тя се нарича ясно и точно – политика за сдържане на Русия. Просто трябва само да си представим Русия, дори в сегашният и урязан вид, да речем от Харков до Владивосток и целия Евросъюз. Това е слон в семейство на мухи. Разбираемо е, че им е страшно, но при това слонът никъде не се навира. Той иска просто никой да не го закача. Обикновено при него идват от Запад и по времето на Наполеон, и по времето на Хитлер. Това е историята на тлеещите конфликти по границите на Русия. Става дума за план, разработен в НАТО, ако не греша през 60-те години, плана Анаконда, задушаващ Русия. Но предвид сегашните прекрасни отношения на Русия с Китай, сега може да се устрои забава в Грузия, в Армения, където наскоро американците смениха режима, което им се получи прекрасно. Може да се напъкости малко и в Украина, но предвид това, че сега Русия с Китай, никакъв план Анаконда не може да сработи. Не може и дума да става за някакво задушаване. Защото към днешна дата китайската икономика вече е на първо място в света и така нататък. Затова ми се струва, че те отработват стари планове без да си дават сметка, че светът малко се е променил. Че късният вашингтонски консенсус и Америка, велик, гениален и неоспорим хегемон в света, днес вече не съответства на това, което беше през 90-те години. Защото ако дори Турция, която е член на НАТО, започва да капризничи и да се държи така, както не биха искали американците, това със сигурност е някакъв сигнал. При това, че тази страна няма ядрено оръжие. Да речем, Русия е непослушна, но това е разбираемо, защото за 19 минути тя може да унищожи Северна Америка, но и Турция е непослушна. Ето това ги тревожи и за това нервничат. Все по-често се говори, че светът едва ли не се подготвя за Трета световна война, че Русия се готви за война. Как ще коментирате това? Мисля, че Третата световна война би била последна война в историята на човечеството, ако се беше разпалила. Но със сигурност в Русия се готвят за отбрана. И тук ще се повторя. Русия никога не е изпращала своите войски на Запад. Тя винаги е защитавала своите граници и когато при нея са идвали от Запада, тогава тя е стигнала до Париж, Берлин, за да разбере кой и какво точно иска от нея. Ние имаме прекалено голяма територия, за да претендираме за още. Ние имаме много морета, планини, имаме много нефт и газ, много гори и велика култура. Не ни закачайте и всичко ще бъде наред. Миналия месец в София пред Американското посолство се проведе протестна акция срещу действията на САЩ. Протестиращите излязоха с лозунг «САЩ, спрете да подкрепите терористите». По думите на организаторите на протеста, Съединените щати след поражението си в Сирия откриват нов театър на военни действия, нова гореща точка и тя е Северен Афганистан. В едно интервю вие казахте, че афганистанските наркотици са последната надежда на американските банкери. Вашият коментар сега. Тази точка никога не е спирала да бъде гореща, откакто се е окупирали войските на НАТО през 2011 година, ако не греша. Там постоянно има бойни действия. Това, че Америка, а по-точно нейните разузнавателни служби в лицето на ЦРУ контролират главния трафик на наркотици, не е тайна за никого.
И с тези пари се спонсорират техните спецоперации, които не се разглеждат от американския конгрес. Не случайно Съединените щати толкова силно се държат за Колумбия, защото кокаинът се разпространява по цял свят именно от Колумбия. Затова там борбата между наркобароните се случва на принципа. Този наркобарон е добър, а този е лош. Добрият е този, който работи за Америка, свой така да се каже. Лошият е онзи, който започва да гледа настрани, да ги отстрелва. Цялата борба срещу трафика на наркотици се свежда до това. Същото нещо е и с Афганистан. Но според мен северният Афганистан на първо място е предназначен за удар срещу Китай. Това са слабините на Южна Азия. Те много искат да се задържат там, макар че до сега никой не е успял, като се започна от времето на Александър Македонски. Мисля, че това е обрат към икономическа, хибридна война срещу Китай. Струва ми се, че щатите вече не се интересуват от Западна Европа, а са се заели с Югоизточна Азия. Защото там за тях наистина назряват сериозни неприятности. И това не е малкият красив Виетнам, който разби силната американска армия, а огромният Китай. Там е по-сложно. Мисля, че за афганистанската политика това също е важно. Не Русия и не Таджикистан ги интересуват, а по-скоро Китай. Вие сте ходили в Донбас. С какви впечатления се връщате оттам всеки път? Хората там са прекрасни. Днес заедно с вас бяхме във Варненския катедрален храм Свето Успение Богородично. Православна крепост от тежки, мощни камъни. Няколко пъти бях на фронтовата линия. Там стои един стар казашки храм от огромни камъни, който по съветско време са опитвали да взривят, но освен покрива нищо друго не са успели да разрушат. Та буквално на фронтовата линия в неговата сянка стои малка дървена действаща съвременна църква и този стар тежък многовековен гигант прикрива малката църква от преките попадения на снаряди и така нататък, защото там обстрелите са всеки ден. Зайцево е непрестанната болка. Много такива населени места има в Донбас, Янакиево и други. И когато Русия потъна в скръб заради изгорените 30 деца в Кемерево, никой не се сети за 300-те убити деца в Донбас. Не става дума за въоръжени войници. Това не са руските сепаратисти с георгиевските ленти. Това са момченца и момиченца на възраст от 3 месеца до 12 години. В Донецк има такава алея, наричат я алеята на ангелите, и там стоят паметниците на тези деца. Затова, когато някой нещо разказва, трябва ясно да разбираме, че войната се води срещу народа, срещу хората, а не срещу военните. Когато военните започват да воюват, доблестните украински войници бягат или изгарят в котлите. Но много добре им се получава да убиват мирни граждани, за съжаление. И Русия за сега не може да спре това, за огромно съжаление. Аз имам много приятели в Донбас и слава Богу често ходя там. Надявам се и в бъдеще да продължа да пътувам. Мога да кажа, че това така нареченото Минско споразумение е платено с толкова много кръв, че на човек дори не му се говори. Още веднъж казвам, 300 деца, само деца, не говоря за възрастните хора, за мирните граждани. Например, в същото Зайцево, при предпоследното ми посещение в църквата Свети Серафим, разговарях с иконома на църквата и всичко беше наред. При последното ми пътуване разбрах, че неговата къща е била ударена от украинска мина и три деца останаха без баща. Ето я историята, без никаква пропаганда, това е историята. А да, и красивите бели джипове, Land Cruiser-и с флагчетата на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. При това, когато започват обстрелите, те първи изчезват от зоната на бойните действия, бият си къмшиците. Затова нищо не могат да засвидетелстват. Като споменахте Минското споразумение, доколкото е известно, то се нарушава всеки ден. От коя страна? Какво забелязахте вие? Това дори не аз забелязах. Това забелязват хората, които са там, свещениците, които служат в църквите там и така нататък. Разбира се, нарушават те, защото на защитниците на Донбас това не е нужно, защото по гражданския сектор на окупираните от украинските войски територии никой не стреля. Стреля контрабатареен огън, т.е. когато те започват да стрелят, батареите ги потискат. Това е. А от другата страна се прилага тактиката на изгорената земя. Грубо казано, паднала е мина, унищожила е къща в жилищния сектор. Хората от 2-3 къщи наблизо си събират куфарите и си заминават. Така те освобождават територията. Има една ужасна история, която ми разказа отец Николайче на Великден. Между другото, първият обстрел от установки град на мирния град Горловка беше точно на Великден и не съм уверен, че от другата страна са били православни християни. Та отец Николай разказа как на следващия Великден в църквата при него дошли деца за изповед, макар че какво има да изповядва едно дете. Облечени с най-хубавите си дрехи, нали е велик празник, но той усетил, че миришат на плесен. Отеца не можел да разбере защо, при положение, че децата са чисти, с хубави дрехи. После свещеникът разбрал, че децата почти през цялото време се намират в мазетата. Затова косите им са вече напоени с тази миризма на плесен. Ето това се случва в Донбас. Това са най-ярките примери. Драги зрители, миналият месец в Руският културно-информационен център в град София се проведе национална научна конференция «Русофобството. Причини, етапи, форми и институции». Един от докладчиците в конференцията бе професор Максим Мизов.
какво разказа той пред камерата на телевизия Алфа, вижте в следващото видео. Доклад да разкажете какво представлява той и какво послание има. Ами, поначало темата е изключително актуална и злободнена в глобален, европейски и в национален аспект и при нас. Аз ще говоря за някои връзки на историческа приемственост между това огромно духовно и културно съкровище в кавички на русофобията, което е започвало от 15-16 век и което сега в един постмодернен такъв вариант се преработва, селектират се и някои от най-одиозните негови характеристики изглеждат на преден план в така клеймението и стигматизирането на Русия като народност, като държавност, като историчност и като култура. Доколкото разбираме, русофобия винаги е имало, само че през последните години тя осезателно се е засилила. Тя е в политиката, в спорта, във всички сфери вече. Как да се борим с нея? Значи не винаги е имало. Започва някъде от 16 век, първото така голямо произведение на един барон Сигизмунд Хербер Штайн, който пише така и моментално за няколко месеца 7-8 издания има в цяла Западна Европа. Той, между другото, има някои много точни попадения в описването на царския абсолютизъм в тогавашна Русия по това време и това се разпространява. И много от тия негови мотиви на интерпретации, на описвания се заимстват и се пренасят и се усилват, хипертрофират до безкрайност, като се вкарат в един такъв инструментален политически аспект. Борбата срещу русофобията може да протича на най-различни неща, в различни форми и във всякакъв аспект. Медиен, политически, културен, научен, в много отношения обаче ние виждаме, че всичко вече е канализирано на базата на немалко тайни сценарии, които остават зад гърба и в неведение на масовата публика. Но тия сценарии, за които ви говоря, те имат една историческа биографичност, да кажем некъде от 17 век насам. И тайни общества, примерно като Билдебергския клуб и други, които са по същество зад гърба на основните властелини на новия световен порядък, ги привеждат в един пълен такъв висок оборот и се реализират постепенно. Между другото, това е интересно да се подчертава, че още 50-60 години в първата програма на Билдебергите, когато се основяват, те поставят като задача до 2000-та година Съветския съюз да изчезне. Стана ли това нещо? Стана. Там има и формулировки как може да се ерозира съзнанието на руския народ, как може да се доструктурира Съветския съюз и в някои отношения много от тия неща се превъплатиха в историческата практика. Така че колкото и да се говори така с едно пренебрежение, с подигравателност за тия тайни сценарии, това е част от тая политическа игра, тоя исторически и идеологически камуфлаж, който винаги е бил в оборот. Можем ли да кажем, че русофобството днес е базово оръжие на западните сили срещу Русия? Аз не мисля, че е бавно оръжие. Базово. Базово, да. Само, че то вече е променило спецификите си и функционални си параметър на базата на тия хибридни войни, на базата на всички останали. Като започнем и тия процеси на тотално обкръжаване на съвременна Русия, на отнемане на такива държави и народи и народности, които са били в рамките на бившия Съветски съюз и противопоставяне използването им като бастиони или като плацдарми за евентуална бъдеща такава агресия срещу Русия. Всичко е в ход, така че ние го виждаме. Действително е то, даже това е едновременно и стратегическо и тактическо оръжие. Паралелно се движат тия неща. Можем ли да кажем, че русофобията, русофобството по-точно, е като държавен расизъм? Дори наблюдаваме и днес и сред нашите политици да проявяват. Да, има и такива формулировки, колкото така е екзотично да изгледат на пръв поглед, но е любопитно това обстоятелство, че в рамките на съвременната постмодерна реалност, в която живееме, е много валиден и много силен този рефрен на необиологизма, на социобиологизаторството, което свежда именно това качествения
еволюционния характер на определени социални организми в един порядък вертикален, по-ниши и по-виши. И от тая гледна точка се реанимират всички тия стари рефрени и мотиви, че руснаците са варвари с азиатски менталитет, с една такава долнопробна човешка маса, която не заслужава нищо друго, освен да бъде използвана като суровина за западната история. Благодаря ви много. Няма за какво. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в следващите минути искам да обърна внимание на информационното пространство. Няколко заглавия съм подбрал, с които искам да ви запозная. Предполагам с част от тях. Вие сте запознати от вчерашните новинарски емисии. Европейската комисия продължава частичното наблюдение на България. Разбира се, ние сме толкова равноправен член на Европейския съюз, че те продължават да ни следят. От Европейската комисия изискват наблюдението над България да продължи. Три от шесте показателя за независимостта на съдебната власт, законодателната рамка и организираната престъпност могат да се считат за временно прекратени. Това е становището на Европейската комисия относно напредъка на България по механизма за сътрудничество и проверка, който бе публикуван на 13 ноември на страницата на Европейската комисия. Целта на продължаващия мониторинг над страната ни е да се потвърди оценката, че България полага усилия по изпълнение на препоръките от последния доклад през месец ноември от предходната година, 2017. Според съответните евронаблюдатели, няколко препоръки вече били изпълнени, а редица други са съвсем близо до етапа на изпълнението. Докладът е отчетено значително влошаване на медийната среда в България през последните години, което изправя обществеността пред риск от ограничаване на достъпа до информация. Това може да има негативно въздействие върху съдебната независимост при наличие на персонални атаки срещу съдии в някои медии, пише в доклада. Способността на медиите и на гражданското общество да изискват отчетност от власт, имащите в плуралистична среда, без да се оказва натиск, е важна част от основата на продължаване на така наречените реформи, обхванати от механизма за сътрудничество и проверка, както и, разбира се, за по-доброто управление като цяло. Това, уважаеми зрители, гласи приятия по-рано през деня от членовете на Европейската комисия най-нов доклад за дейността на България в изпълнение на поетите от нея ангажименти по отношение на съдебната реформа, борбата с корупция и организираната престъпност в контекста на проверката. Прощавайте. Документът разглежда напредъкът в последната година за изпълнението на 70-те окончателни препоръки, които са отправени от комисията в доклада от януари 2017. Според еврокомисарите, има шанс България да изпълни всички оставащи препоръки и съответно оставащи показатели, за да може мониторингът над страната ни да приключи до края на мандата на тази еврокомисия през 2019. Това е последният доклад, написан под ръководството на сегашният председател Жан-Клод Юнкер. По думите на първия заместник-председател на Еврокомисията Франс Тимерманс, в доклада се отчита, че България продължава да отбелязва стабилен напредък в изпълнението на окончателните препоръки, които отправихме през януари 2017. Тези реформи са необходими за ефективната борба с корупцията и организираната престъпност. По мнението на еврокомисарите, три от шесте показателя временно са прекратени, защото няколко препоръки вече са изпълнени. Комисията е уверена, че България ще бъде в състояние да изпълни всички останали препоръки. Най-накратко, очакванията са до година това наблюдение, дай Боже, най-сетне да приключи. Преминавам към следващата тема. Газовият хъб Балкан провокира промяна в енергийната стратегия. Нищият родните енергетици, какво точно ще се случи? Промяна в енергийната система на страната е необходима и тя трябва да бъде интегрирана изцяло с концепцията на газов хъб Балкан. Трябва да се изгради нова газова инфраструктура в региона, която да ни въведе съответствие всички нови енергийни проекти. Нуждата от актуализация на стратегията засяга преди всичко Южния газов коридор, газовата връзка България-Гърция и новите газопроводи по Турски поток. За съжаление, не Южен поток обаче. Това обяви заместник министърът на енергетиката Жечо Станков на дискусия, посветена на актуализиране на енергийната стратегия на Република България. Станков припомни, че идеята за газов хъб Балкан е стартирала преди 3 години благодарение на усилията на компаниите в сектор енергетика, премиера, вице-премиера и енергийния министър. Станков посочи, че е представил на 12 юни първите резултати в Брюксел от предпроектните проучвания. Те са били повече от задоволителни, защото от Булгартрансгаз са успели да изчистят своята визия от гледна точка на възможността за разширяване на газопреносната мрежа от българо-турската граница
съответно до българо-сръбската граница. Европейската комисия е била убедена в промяната на актуализиране на енергийната стратегия на България, като е предоставила безвъзмездни средства за стартиране на предпроекти проучвания по въпроса. Станков посочи още, че изменението на актуализираната енергийна стратегия на България се налага най-вече от променящите се през годините енергийни проекти, които се развиват в региона. Към момента Булгартрансгаз осъществява пренос на 17,8 милиарда кубични метра газ през територията на страната, като 14 милиарда от тях са в посока българо-турската граница, 3 милиарда са в посока Гърция и 0,8 милиарда кубични метра са съответно за Македония. На среща присъстваха работодателски организации, синдикати и енергийни експерти. Според тях необходимостта за промяна на документа е във връзка с изпълнение на дейността от ключово значение за развитие на газопреносната инфраструктура в страната. Разбира се, ситуацията щеше да бъде много по-различна, ако Южен поток беше се осъществил под своята първоначална форма, а не в момента да се коментира газохъб Балкан, азерски газ, руска газ от турски поток и така нататък. През изминалата нощ, драги зрители, ставаме свидетели за пореден път отново стрелба в американско учебно заведение. Този път стрелба в училище в Хюстън. Един ученик е убит, а друг е бил ранен при стрелба в американско училище. Затова съобщава ABC. Конфликтът е между две групи ученици и е предизвикал кървав инцидент в гимназия Ламар, се казва в информацията, която е споделена от родните медии. Убит е 18-годишен ученик. Той е бил ранен с няколко куршума и издъхнал преди да пристигне линейката. Друг 15-годишен тинейджер също е прият в болница. Убийците са били трима. Предвижвали се с лек автомобил, чиято марка няма да спомена. Това е вторият инцидент с стрелба по ученици в същата гимназия, припомнят още американските медии. Стрелбата в учебните заведения в Съединените американски щати са се превърнали в ежедневие. И към политическата обстановка, след преминалите междинни избори в Съединените американски щати, Доналд Тръмп подготвя голяма чистка в Белия дом. Срещаме заглавие в сайта News.bg. Президентът на САЩ Доналд Тръмп прави големи промени в Белия дом. Включително се водят разговори за смяна на началникът на кабинета Джон Кели, пише вестник Wall Street Journal. По-рано беше изпространена информация, че американският лидер е решил да уволни министърът за вътрешна сигурност Кирстен Нилсън. Държавният глава подготвя възможни промени в Съвета за национална сигурност, където Доналд Тръмп се очаква да премахне сегашния ръководител, заместник съветника на националната сигурност Джон Болтън. Тръмп също така съобщи, че отстраняването на Нилсън потенциално може да доведе до оставката и съответно на Кели, тъй като началникът на кабинета е съюзник на Кирстен Нилсън, разкриха източници пред американското издание. Президентът ще смени Кели с началникът на екипа на вице-президентът Майк Пенс, Ник Айрас. Доналд Тръмп също наскоро е решил да уволни и търговският министър Уилбър Рос. Белия дом и Департамента за вътрешна сигурност отказват на този етап коментар. Определено резултатите, с които Доналд Тръмп до известна степен спечели преминалите междинни избори. Както знаете, той спечели в Сената, спечели и повече губернаторски постове от демократите. Да, загуби долната камера в Съединените американски щати, но това му дава повод той да сложи свои собствени кадри и да направи свои собствени промени в структурата и работата на Белия дом, които до този етап повече влияят конкретно за вътрешната политика на Съединените американски щати. Мене конкретно ме интересува в външния аспект и във външната политика какви точно промени ще бъдат направени там. С това заглавие слагам край на своя преглед на информационното пространство. Драги зрители, преминаваме и към следващи материали. Докато съм областен управител на Софийска област и представител на държавата като председател на Асоциацията по ВИК, ще блокирам пътя на всеки бизнес план към КЕВР, с който се увеличава цената на водата. С тази позиция излезе областния управител на Софийска област по от квотата на партия Атака Илян Тодоров. Той заяви още и че иска оставката на шефа на ВИК ЕООД София Никола Нитов Тодоров заради лошото управление на съответното дружество.
Ето и целият текст на съобщението до медиите на Тодоров. Цената на водата в Софийска област се определя от ВИК София ЕОД въз основа на изработен от тях бизнес план. Такъв областна администрация на Софийска област все още не е постъпил, но има индикации за повишението на водата в областта, което няма да бъде допуснато от мен. На 20 август 2018 година по време на работна среща на областният управител и председател на асоциация ВИК на обособена територия в мое лице, обслужвана от ВИК ЕОД София и кметове на общини от областта, с Малина Крумова, тогава заместник-министър на Министерството на регионалното развитие и благоустройство, управителят на ВИК ЕОД София Никола Нитов заявява: в областта има над 240 села и 130 помпени станции. Дружеството има 600 човека персонал. Имаме еоразходи, образно казано, ако дружеството харчи 1,50, изкарва 1 лев. При тази цена на водата дружеството затъва. В бъдещия бизнес план има заложени инвестиции за всяка община. Социално поносимата цена се очертава около 3-15 лева. Изказването е записано в протокола от срещата. При цена на водата сега от 78 стотинки в град Долна Баня, социално поносимата цена, която очертава в изказването си господин Никола Нитов, е 3,15. По повод изказването на шефа на ВИК ЕОД София Никола Нитов, Тодоров му поиска оставката заради лошото управление на дружеството. Тодоров подчерта, че ако господин Нитов харчи 1,50, а изкарва 1 лев, както самия той признава, то означава, че лошо управлява дружеството и трябва да си подаде оставката. Акция «Драги зрители», проведена съвместно от служителите на зонално жандармерийско управление Бургас и полицай от районно управление Стралджа, както и звена на общинската охрана, се проведе в община Стралджа. Заместник кмета на общината Гроздан Иванов, който е от квотата на политическа партия Атака, каза за телевизия Алфа, че акцията е рутинна и се провежда всяка година в началото на зимния сезон, откакто партия Атака участва в управлението на общината. Целта на акцията, по думите на заместник кмета на Стралджа Гроздан Иванов, е да бъдат респектирани жителите на ромските махали, които смятат, че могат безнаказано, незаконно да секат дърва от държавния и общинския горски фонд. Иванов обеща конфискуваните дърва за огрев да бъдат дарени на социално слаби българи от общината. Акцията е рутина, тя е... Откакто ние сме на власт, както така е на власт в община Стралджа, се прави вече всяка година с началото на зимния период и цели основно да респектира хората в циганските махали, които си мислят, че ще могат безнаказано да ходят да секат общинския и държавния горски фонд. Пресни са примерите в много така цигански гета в България, в които това нещо се случва. Нашата цел е да не позволяваме това нещо да се случи и имаше ефект определено. Няколко каруци бяха конфискувани с крадени дърва, като най-важното от това всъщност е, че тези крадени дърва ще бъдат дадени и раздадени на възрастни хора, българи, които нямат възможност да си закупят дърва и да се отопляват през зимния период. Поемаме ангажимент и аз и кмета на общината, че тези дърва ще бъдат раздадени на възрастните хора, които трудно свързват двата края, както се казва. Отделно актовете ще бъдат много големи. Това е наша практика също 3 години от началото на мандата. Всеки един, който краде, получава акт минимум 1000 лева. Специално тук ще бъдат 3000 актовете. Позволява го закона и наредбите, по които са писани актовете съвместно от полиция, жандармерия и общинска охрана. Така че Стража работим по плана Сидеров, без прошка към хората, които нарушават закона. Отец Димитър от Варненската епархия отслужи водосвет в реновирания клуб на политическа партия Атака в град Варна. Десетки националисти пожелаха здраве, късмет и политически успехи на Волен Сидеров и колегите му от партията на националистите. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Благословен нашият Бог, всякога, сега, винаги, във веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги, всякога, във веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй нас, Господи, очисти греховете ни,
Владико, прости беззаконията ни, свети посети и изцеляваща немощта ли е Твоето име. Господи помилвай, Господи помилвай, Господи помилвай. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега винаги, всякога и във веки веков. Амин. С заповед на председателят на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура Светозлав Глосов от 13 ноември се въвежда зимното поддържане на републиканската пътна мрежа. Това съобщиха от Пътната агенция. Агенция Пътна инфраструктура, драги зрители, призовава шофьорите, ако до сега не са сменили летните гуми на своите автомобили с зимни, да го направят, тъй като в края на седмицата се очаква застудяване и по високопланинските райони е възможно дъждовете да преминат в сняг. Поддържането на 20 000 км републикански пътища през зимните месеци ще участват около 3 000 снегопочистващи машини, снегорини, техника за разпръскване на пясък и други. По опорните пунктове са осигурени необходимите количества сол, пясък, луга и химически вещества. На директорите на 27-те областни пътни управления е разпоредено да следят прогнозите по райони и с завишено внимание да предприемат необходимите действия за обработка на настилките във високопланинските райони и проходите, където има предпоставки за хлъзгавост и заледяване по усойните места. Необходимо е шофьорите да карат внимателно със съобразена скорост, да спазват правилата за движение, необходимата дистанция и да не предприемат резки маневри. Министърът на външните работи на Унгария Петър Сиарто призва Европейския съюз да възстанови своите икономически отношения с Русия. Призивите на унгарския външен министър са публикувани на официалния сайт на правителството. Сиарто припомни, че по-рано Брюксел е подкрепил идеята за създаването на единно икономическо пространство от Лисабон до Владивосток. Би било добре да се върнем към този подход. Сега икономическите и търговски отношения между Русия и Евросъюза се развиват в крайно негативна насока, отбеляза унгарският министър. Според него е необходимо да се признае, че съществува икономическо сътрудничество между Европа и Русия, но то се основава на двойни стандарти. Считаме, че тук няма място за двойни стандарти, а това означава, че икономическите отношения между Евросъюза и Русия трябва да бъдат преустановени като цяло, защото това би било в интерес на Европейския съюз и на всички страни от Евросъюза в настоящата глобална икономическа ситуация, подчертава Сиарто. Същевременно взаимно уважение и международното право трябва да бъдат основа за възстановяването на икономическото сътрудничество, каза в заключение външният министър на Унгария. Припомняме, че отношенията на Русия и западните страни се влошиха през 2014 година след въоръжения преврат в Украина и присъединяването на Крим към Руската федерация в резултат на референдум. Вашингтон и Брюксел обвиниха Москва, че се намесва във вътрешната политика на Украина и въведе санкции. Руската страна прие ответни мерки, но Кремъл многократно подчерта, че диалогът на езика на санкциите е контрапродуктивен. Напоследък в Европа все повече се чуват мнения на политици и експерти относно необходимостта от премахването на ограничителните мерки срещу Русия. Синодът на каноничната Украинска православна църква прекрати евхаристийно общение с Константинополската патриаршия. Това съобщава РИА Новости. Решението на синода на Украинската православна църква гласи следното. Предвид разрушителните действия и грубото нарушаване на каноничните правила от страна на Константинополската патриаршия, духовниците на Украинската православна църква да преустановят евхаристийно общение с духовниците на Константинополската патриаршия, а мирияните да не участват в таинствата, които се извършват храмовете на Константинополската патриаршия. Освен това, съборът на епископите на Украинската православна църква, който се проведе на 13 ноември след заседание на Светия Синод, отбеляза, че вярващите неведнъж са се обръщали към Константинополския патриарх Вартоломей с молба да не узаконява разкола под предлог на автокефалия. Молбите им обаче все така остават без внимание. Съборът, който се проведе в Киевско-Печорската лавра в Киев, определи за незаконна намесата на Константинопол в живота на Украинската православна църква, както и опитите за решаване на украинския църковен въпрос с участието на правителството и разколниците. Игнорирайки каноничната църква, а процесът за предоставяне на томос за автокефалия за изкуствен и наложен отвън.
Според Украинската православна църква, той няма да донесе истинско църковно единство, а само ще задълбочи разделението на народа в Украина и ще засили конфликтите в страната, се казва в решението на Светия Синод на каноничната Украинска православна църква, единствената призната от всички православни църкви. Припомняме, че украинският президент Петро Порошенко и патриарх Вартоломей подписаха споразумение, което завършва процеса по предоставяне на Томос за автокефалия. Освен това, Вселенската патриаршия получава за безвъзмездно ползване църквата музей Свети Андрей в центъра на Киев, която ще използва като постоянно представителство на така наречената църква майка. В последно време Петро Порошенко активно пришпорва Константинопол да предостави автокефалия на неканоничната църковна структура в Украина. Според международните експерти, украинският президент въвлича църквата в своята предизборна кампания, тъй като цели на всяка цена да остане на президентския пост за втори мандат. В средата на месец октомври Руската православна църква също прекрати изцяло евхаристийното си общение с Константинополската патриаршия поради антиканоничните действия на нейния патриарх Вартоломей. Драги зрители на телевизия Алфа, продължаваме с още един аспект по темата за русофобията. В днешно време, в следващите минути, ще видите коментар на професор Бончо Асенов. Да поговорим за това, съществува ли русофобията в България, защото виждаме, че западния свят там активно русофобството се използва, може дори някои ваши колеги го наричат като базово оръжие срещу Русия. Можем ли до каква степен русофобията в България съществува? Да. Това е въпрос. Да. Значи това е едно феноменално явление, български случай, защото български народ е дълбоко в себе си русофилски достоен. Той обича тази Русия, която освободи от руско робство, която защитаваше през годините, а в същото време управляващите се катушкат от едната страна в от един край в другия край. Русофобска политика, русофилска политика, русофобска, русофилска. Аз по-скоро си задавам въпроса, ако ние бяхме с Русия в добри отношения и да не ни казва Чърчил да се подигравателно този народ заслужава българският тези наказания, след като е воюва срещу своите свободите, ние може би нямаше да имаме първата национална катастрофа. Защото там, в междусъюзническата война, ако гаранта на това, което ще стане разделението, бе руския император Николай II. Ако ние се бяхме слушали и се държахме за Русия, нямаше да допуснем Първата национална катастрофа. Ако ние бяхме с Русия по време на Първата световна война, щяхме да бъдем сред победителите, нямаше да стане Втората национална катастрофа. Ако ние бяхме за Втората световна война, поне неутрална позиция да бяхме заели, щяхме да спечелим. Ние все пак успяхме да не допуснем Трета национална катастрофа само благодарение на доброжелателството на православна Русия, която не допусна да се отнемат нови части от територията на България. И по време на тези 45 години социализъм в България, това беше време на страхотно, икономическо, културно и всякакво развитие на България. Защо? Защото интересите на Русия съвпадаха с интересите на България. Т.е. развитие на силна индустрия, развитие на селско стопанство, културно развитие. Това, което искахме ние, нашите национални интереси, съвпадаше с това, което искаха и Русия. Което след 90-та година вече не го виждаме в сната. И една от големите грешки на България и на неговите управляващи, видяхте, тук се говори за 80% русофилско българско население, една от големите грешки, тази антируска е силно казано, но все пак и тя е русофобска политика, която водим под натиска на Вашингтон и на западните страни. Ами ние само ако вземем Айс Белене, Александрополис, ако вземем Южния поток, неимоверни материални загуби за България са в резултат на тази политика. И така че нашето бъдеще
е свързано с това добри отношения и с Запада, но добри отношения и с Русия. Че утре като стане някакъв конфликт, кой ще ни защити? Кой ще ни защити, освен една православна Русия? Вашият доклад се нарича специалните служби в русофобската политика. Виждаме, че русофобията явно влияе и върху работата на специалните служби. Използва се активно изобщо срещу Русия във всякакви аспекти. Спомняте си случая Скрипал, който още не е приключил. Малко повече за вашия доклад, за тези, които... В тази русофобска политика, която започва от мен от времето на Иван Грозни, и най-силните прояви на русофобската политика са на Запада, са Наполеон, войната, опитът да изтласка Русия от на изток, хитлеристската агресия да изтласка до Урал Русия, при това ще спомена Кримската война, където министър-председател на Англия иска Русия да бъде разделена на някои части. Това е още тогава има такъв план. Дори тази русофобска политика довежда от трагедията на България с Берлинския договор, защото в името на това да не допуснат да се разшири влиянието на Русия, Берлинския договор, виждате колко катастрофан за нас. Но през цялото това време, и най-вече след Първата световна война, когато Русия тръгва по свой път на развитие, това е социалистически път на развитие, специалните служби заемат изключително важна роля в това да бъде унищожена социалистическа Русия или Съветски съюз, да се извършат политически промени там. А пък да не говорим за времето на студената война, където ЦРУ, западните специални служби бяха най-активни в тази политика за смазване на Съветския съюз, която за съжаление доведе и до това разпадане на Съветския съюз. И тук мога да дам много примери от времето на студената война, няма да ви занимавам с тях, но след време... Значи единственият период, когато русофобската политика понамаля западната, бе времето на Елцин. Но тогава стотици служители на ЦРУ бяха в Русия и даваха акъл какво трябва да се прави. Дойде Путин, промениха се нещата, тихо така малко незабележимо и виждаме, че Запада отново започна много активно да действа срещу се. Начало на това стоят в челните редици са отново специалните служби. Вие говорите за Скрипал, ами Литвиненко, ами нашия Георги Марков. Аз написах една книга, която представих в Алфа. Георги Марков, там атакува също Русия. Дори в най-голямата провокация също, че сме се опитали да убиеме папата, отново беше насочено срещу Русия. А всичко това бе дело на специалните служби. Така че, вие какво мислите, че разпределил 5 милиарда долара в Украина, за да се постигнат целите на Майдана? Специалните служби го правят това. И въобще, те са, бих казал, основното средство за постигането на целта на русофобската политика, провеждана от Запада. Има една книга на Питър Слайцер, Разрухата, Победата, защо Русия се разпадна. И той там говори за това как ЦРУ и лично неговият директор Кейси са били най-активни в това Русия да рухне и икономически, а след това и политически. И как се помага и на Афганистан, ЦРУ. Как се помага и на солидарност в Полша. Как оказва лично Кейси десетки пъти пътува в Саудитска Арабия, за да ги убеди да увеличат резко петрола и петрола от 30 долара Олга става на 10 долара. 15 милиарда губи Русия от това нещо. От Афганистан губи също толкова. Не допускат Русия да прокара тогавашния петролопровод до Западна Европа. Коком? Всичко, в основата на тези действия, всъщност изпълнението на програмата на Рейган, стоят специалните служби. Да не говорим за това, че по това време се провежда психологическата война срещу Русия, която основната цел е казана от Кисинджер, да създадем опозиционни движения и групи в Русия и в социалистическите среди.
Уважаеми зрители на телевизия Алфа, в следващите минути ще поговорим за глобалния пакт за миграция на ООН. За него говорихме в предните издания на Добро утро българи. За него и госпожа Магдалена Ташева, своето авторско предаване в окото на бурята, говори още от лятото насам. До този момент какво е ясно? Съединените американски щати, Унгария, Полша, Чехия и Австрия на последно място решиха да кажат не на глобалния пакт за миграция. Рано сутринта, в понеделник, след провел се председателски съвет, коалиционен съвет, Цветан Цветанов от трибуна в Министерски съвет обясни и каза, че България няма да подкрепи пакта за миграция. Но това са думи на този етап. Разбира се, ние, политическа партия Атака и телевизия Алфа, ще продължаваме да поддържаме тезата, че България не трябва да участва в пакта за миграция на ООН под каквато и да е форма. Не веднъж сме изразявали нашите опасения. В следващите минути, драги зрители, ще поговорим и с Пресиян Петров, секретар на Народно-социално движение. Добро утро! Добро утро! Стоилото, защо сме поканили Пресиян Петров от Народно-социално движение в социалната мрежа Facebook. Се подготви мероприятие, подготви се протест с именно това искане. България да не подкрепя глобалния пакт за миграция на ООН. Протестът е насрочен за четвъртък от 17.30 до 19.30 часа. И съответно, какви са вашите опасения относно глобалния пакт за миграции? Защо решихте да изявите своето демократична воля и да излезете на площади и да кажете не? Въпреки думите на управляващите, ние вече не вярваме на думи. Много пъти сме се нагледали, те казват едно, след това се получава съвсем друго. Затова нашия протест ще се състои под наслов срещу задкулисното формиране на българската външна политика. Тоест, вас ви притеснява това, че въпреки заявената позиция от страна на Цветан Цветанов, позицията официалната, тя може би ще бъде променена до 12 декември, ако не се лъжа, когато официалното участие в взимане на решение. В Маракеш, в Марокко. Какви са основните ви опасения? Защо първоначално решихте да излезете и да кажете не? Конкретно за глобалния пакт за миграцията. Това е една конспирация срещу българската национална сигурност. Това е пореден документ, в който България взима участие без обществена дискусия, без никакво тълкование. Дори този документ няма превод на български език. Ние знаем българската общественост. Да. Колко добре владеят чужди езици нашите депутати, как са решили да го подпишат. Затова ние решихме и излизаме на този протест, като нашите искания са оставката на външния министър Екатерина Захариева и министъра на правосъдието Цветанка Цачева. Да разбирам. Относно глобалния пакт за миграцията, в крайна сметка редица държави казаха, че няма да го подкрепят. Да, няма да го подпишат. Едва ли този пакт ще мине, защото то е конспирация не само срещу националната сигурност на България, а на цяла Европа. Да, какво е основното опасение според вас? Кое е застрашено, когато говорим за глобалния пакт? В този пакт има много притеснителни неща. Ако случайно от някои от нашите зрители е изпуснал, нека да припомним. Да, например, основното е това, лидерите на Австрия, Съединените щати и Унгария излязаха с тезата, че този пакт застрашава суверенитета на техните държави. Това е един международен договор, който има сила над вътрешното законодателство. Той ще предизвика огромна бюрокрация. Трябва да се създават, според този договор, институции, обучителни центрове. Това ще натовари изключително много бюджета на България. Също много притеснително е това, че не трябва да се оказва съпротива на хората, които преминават граница. В изключително крайни случаи. Какво ще рече крайни случаи? Ние трябва да им помагаме всъщност те да преминат незаконно. Да, ние трябва да им помагаме. Това също го има в самия пакт. Трябва да се създаде информационни сайтове, където да са посочени маршрутите за най-лесно преминаване. Да. Значи това става въпрос за огромни маси от хора, които явно тръгват на някъде. Това е един троянски кон. Всъщност ООН се опитва да направи незаконната миграция легална по този начин и да натовари съответната държава. Ние като в пакта не се прави разлика между мигранти и беженци. Те се приравняват. Да, което до сега
не беше така, нали? Разбира се, разбира се. Направихте едно много интересно сравнение тук относно това. Вие предполагам ще настоявате ли за обществено обсъждане на този пакт, за дискусия в широк мащаб? Ами не, те настояваме да не го подписват, както да вече подписват. Заявиха. Да. Това е основното искане, да не се подписва и да бъдат подадени оставките на министър на външните работи. А защо? Защо искате оставката на външния министър? Ами защото защо тя провежда тази конспирация между с ясно съзнание срещу България. Да, между другото, вие ме връщате тук, аз и по-рано съм ме цитирал. Тя външният министър, преди, ако не се лъжи, около месец и половина, заяви своята позиция, че ще го подкрепи. Сега да, под правителството. Именно излиза... това предизвика нашето удоволствие, понеже тя няколко пъти изляза и заяви, че това е добър пакт, ще помогне на България за развитието ни. И сега излезе правителството, законодателни органи, каза България няма да участва да. В пакта. След да, има като, такива разминавания. След като вече беше обявен протеста и който предизвика обществени вълнения. Явно те се оплашиха за пореден път, както при Истанбулската конвенция, където българското общество беше също много активно, въпреки опитите за задколисни маневри. Да, тогава също част от двигател на приемането бяха пак депутатите от ГЕРБ. Но може би това нас не би трябвало да ни изненадва предвид тяхната евроатлантическа насоченост, предвид тяхната ценностна система, която изповядват и така нататък. Така че, да. Както Истанбулската конвенция, така и този пакт на миграция, мисля, че те са част от основната политика на ГЕРБ. И... Но да видим, има фактори, които пък влияят и за промяна. А на Цецка Цачева защо искате оставката? Защото тя е... човека, който е отговорен тези процедури да протичат демократично в България като министър на правосъдието. Тук, между другото, срещам и едно изречение в информацията относно протеста. Корнелия Нинова типично в нея стил се раздвижи едва когато разбра заготвения от нас протест. Каква позиция има Корнелия Нинова и Корнелия БСП всъщност по този пакт? Няма никаква позиция. Тя е популист, който се нагажда към общественото мнение, за да извлече политически дивиденти от ситуацията. Както с Истанбулската конвенция, те до последно не действаха, след като видяха, че общественото мнение е много критично към този документ, започнаха някакви такива маневри, залъгващи, че уж... Преди няколко дена в Европейския парламент, във връзка с това, че Европа трябва да бъде единна в своето мнение, не знам дали си срещнал тази информация, излезе желанието на председателят на Европейския парламент, който да премахне единодушието. Тоест, да, това Юнкер. Е Янадър. Юнкер, да, да, да. Какво мислиш за това предложение? Това всъщност? Е форма на диктатура, опит за форма на диктатура от шепа хора, които явно са свързани по някакъв начин с задколисните сили, както ги нарича президентът на щатите. А това, че примерно България, да кажем, Австрия, Полша са против Унгария, този, да, Штатите, Япония, да, са против този пакт. Няма никакво значение. Това, че да кажем Франция и Германия, ако са решили да се приеме, значи да се приеме. Ами, това са опити да се унищожи националната идентичност на Европа. Добре, какво трябва да се промени? Какво трябва да се промени? В крайна сметка сме част от Европейския съюз. Харесва ли ни или не? Ами, Европейския съюз тръгва в една добра посока. Виждаме промените в Австрия, в Италия, във Франция Люпен набира все по-голямо влияние сред обществото. Мисля, че Европейския съюз се движи в една добра посока, но дали ще се пребори с тези тъмни сили? Зависи от нас. Засягаш конкретно темата за мигрантите тук? Да, ето, за темата за мигрантите Европейския съюз оказва съпротив. Вече все повече държави и Хърватска. Да, да. Каква е основната позиция на Народно-социално движение именно по този въпрос? Как държавата трябва да работи с мигрантската криза? Ми не трябва да се допускат мигранти в България. Те трябва да са, ако се пропускат, трябва да са проверени. По каква причина пристигат в България. И всъщност, дали те въобще са бежанци, основното нещо. Да, значи точно това е много стряскащо в този пакт, че не се прави разлика между мигранти и бежанци. Ние също ни е интересно да чуем позицията на президента Радев. Той все още, доколкото знам аз, не се е изказал. Това е важно. Да, президента би трябвало да действа като обединяваща структура и би трябвало да изрази позиция по този въпрос. Навярно ще изчака...
ще изчака да мине по-дълъг период от време, за да види какви са и настроенията в обществото. Въпрос на време е всичко това да се осъществи. Гласуването на 12 декември има почти цял месец. Тук 12, ако не ме лъже датата. Има почти цял месец. Ми, по думи на нашите управляващи, няма да го подпишем. Добре, ако имате някакви други предложения, припомни се пак. Протеста кога е, къде е? Протеста е пред Народното събрание утре 15 ноември от 17.30 до 19.30. Добре, благодаря ти за информацията, която ни даде. Пресен Петров, секретар на Народно-социално движение. Драги зрители, разбира се, ще продължим заедно и с тях. Важното е да има подкрепа от всяка една точка, защото това е пакт определено, който заплашва и, както господин Петров каза, изцяло националната ни сигурност на Република България. Ще продължим и ние в качеството си, разбира се, на журналисти, на водещи от телевизия Алфа, да апелираме този пакт да не се приеме. Аплодираме на този момент позицията, която българското правителство изрази, за да не участва и да не подкрепя пакта. Но, както и моя гост преди секунди каза, думите са едно, действията са съвсем различно. Продължаваме да апелираме и да настояваме той да не бъде приет, съответно България да гласува против, или пък както ще направят някои държави в ООН, просто няма да изпратят свои представители там, което също мисля, че е така достоен отговор и достойно възприемане на ситуацията. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме и към няколко следващи материала, с които искаме да ви запознаем. Президентите на Русия и Съединените американски щати Владимир Путин и Доналд Тръмп си стиснаха ръцете край триумфарната арка в Париж. Двамата заедно с лидерите на десетки други държави участваха в паметните мероприятия по случай 100 годишнината от края на Първата световна война. Затова съобщиха и световните медии. Руският лидер се здрави са и с президента на Франция Емануел Макрон и канцлера на Германия Ангела Меркел. След седмици на яснота дали ще се срещнат в Париж, президентите Тръмп и Путин в крайна сметка са провели кратък разговор в Елисейския дворец, въпреки че организаторите на тържествата се постараха лидерите на двете страни да нямат възможност да проведат пълноценни мирни преговори. Това съобщи руският първи канал. Причината за тези действия от страна на Елисейския дворец е в това, че една такава среща би могла да засенчи паметните мероприятия. Разговорът между Владимир Путин и Доналд Тръмп бил импровизиран и не на четири очи. Той се е провел в присъствието на френския президент Емануел Макрон и на генералния секретар на ООН Антонио Гутериш. Тръмп и Путин разисквали по време на обяда международни проблеми, като ситуацията в Близкия изток, Сирия, Иран и Саудитска Арабия, а също и в Северна Корея. От Елисейския дворец уточниха, че канцлерът на Германия Ангела Меркел също се е включвала в дискусията на моменти. Споразумението, уважаеми зрители, за обединение на митниците на Косово и Албания се очаква да бъде подписано на 26 ноември по време на съвместната среща на двете правителства, която ще се проведе в Печ, съобщава електронното издание на Прищинския ежедневник газета Експрес. Като отбелязва, че на тази дата се чества денят на албанското знаме, съобщава агенция Фокус. Двете страни ще започнат да прилагат единен митнически режим от 1 януари 2019 година, потвърждават служителите от правителството на Косово. Лулзим Рафуна, съветник в Министерството на финансите на Прищина, както и съветникът на албанския министър-председател по въпросите за митниците и финансите, заяви, че двете страни са на път да финализират документите за обединяване на митниците. Той заяви, че целта на споразумението е да се хармонизират всички процедури. Работим и с митническата служба в пристанището на Драч, за да постигнем пълна хармонизация с този протокол с новите процедури, които ще се прилагат на Морини Вермица, поясни Рафуна. За да се улесни транспортирането на стоки между двете страни през юли, Косово и Албания откриха общ граничен пункт. Морини Вермица припомнят от редакцията. Министър-председателят на Косово Рамуш Харадинай заяви, че бъдещата армия на страната ще изпълнява задачите си на юг и на север, отбелязва електронното издание на Белградския ежедневник Данас, цитиран от агенция Фокус.
Харадинай подчерта, че е важно всички общности в Косово да бъдат част от армията и увери, че основната й задача ще бъде защитата на страната. Създаването на армия не бива да бъде обвързвано с дати. Това е процес, който отнема десетки години. Формирането на косовската армия няма да се състои на 28 ноември, деня на албанското знаме, но може да се случи преди или след тази дата. По въпроса за трансформирането на косовските сили за сигурност в армия се изказа и държавният секретар в Министерството на отбраната на Германия Томас Цилберхорн. Косово не е признат от всички и за това въпросът е спорен. Ето защо е важно да се подчертае, че в инициативата за приемане на закона, представен в парламента, няма концепция за време. Гледам на това като начало на процеса на трансформация, който ще продължи през следващите 10 години. През този период всички спорни въпроси трябва да бъдат решени, подчерта Зилберхорн, визирайки приетия миналия месец закон за трансформацията на косовските сили за сигурност в армия. Актът не бе подкрепен от депутатите от Сръбска листа. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, последните 30 минути на днешното издание на Добро утро Българи ще ги отделим за култура. В следващите минути ще си припомним интервюто на Олга Гурска с Кремена Дачева. Тя е философ, психолог и писател. Темите са театърът, литературата, психологията, философията, музикално-артистичната литературна вечер, шоу за приятели. Както и, разбира се, много други интересни теми. Останете с това интервю на моята колежка Олга Гурска, а от мен приятен ден. Добро утро, българи, от мен Олга Гурска. Тук при мен в студиото е Кремена Дачева с артистичния псевдоним Ормай. Тя е философ, психолог и писател, но тя идва при нас най-вече, за да ни разкаже за артистичната литературна вечер шоу за приятели, която се проведе на 9 ноември в Руския културно-информационен център. Ще поговорим и за творчеството и като писател и други интересни теми. Добро утро, Кремена. Добро утро. Благодаря ви за поканата. Добро утро на всички. Първият ми въпрос, разбира се, е свързан с шоуто за приятели, което представихте на 9 ноември в Руския културно-информационен център на сцената на Открита арт сцена на Шипка. Малко повече за него да разкажете. Това е един относително нов формат в репертуара на театъра. Първото му издание беше на 5 октомври. На тази дата главен герой на събитието беше Михаил Шишков. Малко преди това с екипа на театъра обсъждахме идеята да направим следващо издание, което беше тематично свързано с моята книга Откровение. То се случи на 9 ноември, преди 2 дни. Благодаря ви, че отразявате събитието. Това е един формат нетрадиционен, модерен. Театърът отива при хората, защото имаме нужда от изкуство, защото имаме нужда от красотата в живота. Главни герои в този формат са различни личности, свързани с българската култура, хора, които правят по един или друг начин изкуство. Аз бях измежду поканените, за което изключително много благодаря на Милена Червенкова, един изключителен артист, който освен на сцена се изявява и като менеджер на театъра вече 28 сезона. Един частен театър, който всъщност не е субсидиран, който успява да устои на всички предизвикателства на времето и да се справя и да прави все по-добри и все по-добри постановки. Въпросната вечер на 9-ти беше лирична, нежна, свързана с словото и красотата, поднесена с звук в картини. Михаил Шишков беше участник. Той украсяваше с музика нашата сцена. Главните актьори, предполагам, кои са другите участници? Само че преди това искам да помоля колегите да пуснат снимките от шоуто. Имаме няколко снимки. Да видим. Там са и участниците в шоуто. Гледаме Стоян Борисов,
Милена Червенкова, Михаил Шишков и в ляво беше Десислава Чутуркова. Да, една млада, прекрасна актриса, която също се изявява на сцената на открита арт сцена. И Шипка, на тази и там, сцена, да. И там, да. Точно така. И всъщност, кой е създателят на това творческо събитие? Как е възникнала идеята? И вие като психолог, философ, как се включихте в нея? Формата като идея си е техен формат. Те са го сътворили. Изданието, което беше тематично свързано с мен и с книгата, беше така плод на нашите общи творчески виждания. Милена и Стоян бяха изчели книгата предварително, избраха си сами някои от текстовете, просто защото нямаше как да бъде поднесена цялата като съдържание. И конструираха една прекрасна вечер за всички в залата. И тук, ако може да ни разкажете малко повече за вашата книга Откровения, колеги, моля снимката на корицата на книгата на Кремена. За какво разказва книгата? Откровения, предполагам някакви откровения. Дали са ваши лични или може би нещо друго, на някои други персонажи? Историята на тази книга е дълга. Тя има своята история в времето. От 2010 година започнах да пиша. Това са едни текстове, които аз първоначално, разбира се, пишех за себе си, за собственото си удоволствие. Нямах въобще абсолютно никаква идея и намерение да ги събера в книга и да ги издам. Дълго време така пишех за себе си с различно темпо, с различни идеи. Текстовете в книгата са 18 на брой. И всеки от тях има различна тема, различна идея. Те не са свързани помежду си. В тази книга намериха място 18 текста, може би защото излезе през 2018 година. Получих така насърчение да продължа да пиша и да издам книгата от един великолепен български писател. Човек, който аз лично много уважавам. Господин Георги Михалков е един от първите хора, с които споделих текстовете си. Той, прочитайки някой от тях, ме насърчи да седна, да работя и колкото може по-бързо да извадя тези текстове и да ги поднеса на публиката под формата на книга. Първоначално заглавието, работното на книгата беше различно. Аз възнамерявах това да бъдат приказки за възрастни. И така в процеса на работа това заглавие претърпя една трансформация и стигна до едно късо, обобщено заглавие, въпросното откровение. Защо е откровение? Ами да ви кажа честно, когато книгата излезе на бял свят, аз не знаех точно защо е откровение. Така го почувствах, така го формулирах. Сега с всеки следващ прочит на книгата си давам все повече сметка защо е откровение. Ако забелязвате, там има едно такова таинствено ние. Това не е печатна грешка. Буквичките нарочно са големи. В тези текстове наистина са споделени много съкровени мисли и преживявания. Като казвам съкровени, е важно да обърна внимание, те не са лични. Тук, т.е. те са лични, разбира се, те са минали през лични преживявания, но в тях са обобщени мисли и разсъждения за неща, които касаят всеки от нас в един момент от живота. Главните герои в тези текстове не са персонажи конкретни, главните герои са светлината и тъмнината. Това са два образа, през които са всъщност разказани много важни екзистенциални неща, важни за всеки от нас и за нашето личностно израстване, за пътя, който вървим през живота си. Можем ли да кажем, че когато сте писали тези разкази, във вас повече е говорил психологът или философът?
А и да го кажем, няма да е вярно. Аз някога мечтаях да стана психолог. Всъщност, това бяха едни години, когато беше трудно влизането в университета. Бяха безкрайно ограничени броя на студентите, които се приемаха и така нататък. Днес нещата са малко по-различни. Тогава моя бал не ми достигна, за да вляза в тази специалност психология и по погрешка влязах в специалност философия. Тази грешка се оказа много важна в моя живот, защото всеки следващ ден, по който прекарвах в аудиторията на Софийския университет, докосвайки се до много дълбоки философски теми, аз разпознавах все повече мястото си там. Тук само в скоби ще си позволя да добавя, имала съм удоволствието да слушам лекции и да бъда студент в едни и така изключително стойностни български академици. И те ме откриха за философията и аз за себе си открих философията чрез тях. Така че, макар по-късно да завърших психология, аз в целия си път съм била и продължавам да бъда първо и преди всичко философ. Този аспект на нещата в абстракция, в обобщение ми е изключително близък на сърцето. Казват, че в живота, особено на по-тежките моменти, трябва да се гледа философски. Подкрепяте ли тази теза? Абсолютно. Един от първите уроци, които научих в университета, е, че философията е лек за душата. Ние, загрижени за здравето си, ходим на лекар и пием хапчета и таблетки. Философският поглед над нещата е онова магическо лекарство, което лекува душата. Вие споменахте, че философията сякаш е на първо място. Да разбирам ли, че към днешна дата в философията се чувствате най-добре? И какво е психологията за вас? Защото пък във визитката ви четох, че пък, тя пък ви вдъхновява. Психологията за мен е този практичен, прагматичен аспект, в който може да бъде развито философското мислене. Всъщност, аз съм организационен психолог и работя с възрастни хора в аспект човешки ресурси. Тясно съм се специализирала в обучения. Обученията и въобще продължаващото обучение във всички етапи на живота са един изключително съществен фактор, който ще става все по-съществен в днешно време, защото всъщност хората са най-ценният ресурс за всяка една компания. И във времето, в което живеем, в условията на динамична конкуренция, виждаме, че все повече фирмите изпитват глад, изпитват недостиг за качествени хора. А дори да бъдат намерени такива, те трудно могат да бъдат запазени в една компания. Има една тенденция за движение на хората, за преминаване от една компания в друга компания. Тоест липсва тази лоялност, която в предходните десетилетия беше характерна за човешките ресурси. И затова всяка една компания, която развива своята фирмена култура и която инвестира в своя капитал за неговото умножаване и разрастване, си дава сметка, че основният и капитал всъщност е човешкия ресурс. Като казахте недостиг на кадри, вие сте много интересна личност, хем творческа, хем практично, прагматична и така, много интересно. Като казахте недостиг на кадри, доколкото аз знам, много фирми се оплакват от това, че почти всичките кандидати за месторабота доста преувеличават в автобиографиите си, като посочват някакви завишени проценти на някакви знания, умения и така нататък. На какво се дължи това? Някакво самочувствие без повърхност или просто се опитват да излъжат работодателя? Макар, че преместваме фокуса на днешния ни разговор, да. Но ако искате все пак да кажем няколко изречения,
А към днешна дата има един такъв момент, че отивайки на интервю за работа, хората всъщност са поставени в ситуация, в която продават себе си. Mm-hmm. Предходните периоди, преди малко ги обобщих като десетилетия, не бяха такива. А сега се промениха нещата. Ако преди беше достатъчно един човек да има висше образование и това да му гарантира кариера, израстване в професионален план, развитие и относителна сигурност в този аспект на нещата, към днешна дата неща не стоят така. Необходимо е, освен да имаш висше образование, необходимо да имаш и поне един западен език, който да владееш. Казвам поне един и това е много значителна реплика. Необходимо е да имаш сертификация за множество умения. И от тук насетне започва разговора. Тоест, това са базовите необходими условия, но съвсем не достатъчни. Получава се така, че всъщност един човек, за да бъде успешен в кариерен план, е необходимо да инвестира постоянно в себе си, да доразвива уменията си, да ги надгражда и не само в теоретичен план, но и в практически. И всяко едно такова развито и умножено умение е необходимо да бъде изтъкнато в CV и съответно на интервю за работа. В стремежа си да покажат най-доброто от себе си, хората изписват тези позитиви в своето CV. А на практика се получава нещо малко по-различно. Пазара на труда е много специфичен към днешна дата. Много работодатели търсят служители и твърдят, че няма подходящи такива. Същевременно един огромен брой хора търсят своето място в кариера и не намират такова. Тоест има една много голяма ножица в пазара на труда, която е изключително отворена и не бих казала, че за това вината е само на хората, които кандидатстват или на начина, по който са изписали своето CV. Прочие, всъщност, писането на CV, мотивационно писмо, вече си стана едно специфично умение, което, ако не го имаш, ставаш неконкурентен на пазара на труда. Не е ли вината в самите работодатели, които искат от своите служители висше образование, понякога два езика, три, да имат опит. И ако може да са, Да са на 20. Откъде 20 годишен човек може да събере всичко това, такъв опит? Абсолютно. Това е абсурдно и се вижда с просто око, че това е абсурд, в който просто няма как да се вмъкне реален персонаж. Добре, няма ли някакси тези хора да им подскаже някой? Че всъщност тези възрастови граници може би са ножицата, за която говорите. Възрастовите граници са един много интересен аспект. Може да се каже много по този въпрос, но рискуваме да се отклоним в тази посока по-дълго. Със сигурност работодателите е необходимо да си сверят часовника и да въведат една мяра в своите изисквания, така че да се позиционират малко по-близо до реалността. От друга страна, пък кандидатите съответно биха могли те да си настроят очакванията и претенциите малко по-реално и в по-обозримите аспекти на нещата. И сега ви предлагам да се върнем към изкуството. Да, Имате интересен артистичен псевдоним Ормай. Какво стои зад него? Ще кажа, но ми се иска преди това, ако разрешите, да кажа защо е важно да се върнем към изкуството. До сега си говорихме за практични неща, за човешки ресурси, за обучение, за развитие. Много е важно да добавим, че формите на обучение вече са много нетрадиционни. Обучението на възрастни хора е изключително важно да се случва, да бъде регулярна практика. Същевременно обаче е важно не само да го има, но и как
това да се случва. Формите за обучение и продължаващо развитие са все повече нетрадиционни, неформални и работещите формати минават през правене. Тоест учене чрез правене. Уъркшоп форматите вече стават все по-популярни и работейки в този аспект с различни хора от различни отрасли, аз всъщност все повече и все повече задълбочавах своите търсения в посока на това как с думи се правят неща. Така че тази книга е израз на обобщение на това знание, как с думи се правят неща. И това е един много важен практически аспект на философията. Това не е просто книга, която разказва истории, това не е роман, вече казахме, че няма главни герои, няма сюжетна линия. Това са текстове, които засягат теми екзистенциални и важни за всеки от нас, за различни аспекти, различни периоди от живота. И всъщност прочета на тази книга би могъл да даде на всеки от нас в личен план осъзнаване и равносметка за много неща. Как биха могли да бъдат осмислени от една друга различна гледна точка. Какво е Ормай? Само да ви върна към книгата за момент. Тя предлага ли се на книжния пазар? Може ли да се намери? Книгата е издадена тази година. Mm-hmm. Все още не се предлага на книжния пазар. Това е така, защото книжният пазар е малко наситен, така да се каже. Трудно е издаването на български автори. Все по-малко издателства застават зад български автори, още повече ако това са дебютни издания. За мен това е първа книга. Така че аз с подкрепата на мили, добри хора и приятели успях да издам тази книга без подкрепата на издателство. Това прави нейната реализация малко по-бавна, малко по-трудна. Пътя към книжарниците те първа предстои. Всъщност ви изпреварихте моя въпрос. Да. Как се чувства пишещия човек в България? С какви трудности се сблъсква? Вие отговорихте, че дебютните издания наистина изпитват трудност, изисква се време и така нататък. Точно така е. На този етап книгата се разпространява само на лични събития, на представения, на обучения, които аз водя. Това е начинът да стигна до една определена аудитория, защото това не е книга за масовия читател. А планирате ли да я пуснете в интернет? Знаем, че много автори така действат, когато на хартия е трудно да излезе нещо. Го пускат в интернет, за да бъде по-достъпно в електронен формат, имате предвид. Да, да. Не, книгата е излязла на хартия и ще бъде предлагана само в нейния книжен вариант, защото досега с книгата е едно изключително важно усещане. Усещането да държиш книгата в ръцете си, да я отвориш, да я затвориш, да я доближиш до себе си, да затаиш малко дъх, четейки да спреш, да направиш пауза. Тук може би ще си позволя само да добавя, в тази книга има нещо много интересно. В три от страниците са оставени празни с покана към читателя на тези страници да запише своето усещане, своите впечатления, своите асоциации, които е имал, четейки книгата. Това е един изключително важен такъв акцент в книжката. Книжка казах и ако искате след малко ще кажа защо използвах умалителна дума. Този акцент е много важен, защото една такава книга тя не се чете на един дъх. Това е, аз обичам да казвам, че това е книга, която да четете, когато живота ви е оставил без дъх. Има такива моменти. Те не винаги са свързани с забързано ежедневие.
Те са свързани понякога с радост, друг път с не толкова позитивни емоции. Но когато сме останали без дъх, това е книжката, която се събира буквално в дланите. Ормай. Псевдонимът. Какво стои зад него? Много интересно звучи, така екзотично, бих казала. Ами... И от кога? От кога е този псевдоним? От първите ви писателски... В повечето представения на книгата ми задават този въпрос. Аз така леко го заобикалям отдалеко. Защо? Ами, ще кажа, ще разгърна леко завесите. Това е име, което аз разпознах за себе си и избрах много преди да започна да пиша. И така чувствах го като свое. То отразява този аспект от моята личност, който е свързан с изкуството, с потребността от красота. Аз, освен че пиша, аз и рисувам. Но разбира се, не съм художник. Аз рисувам само изразявайки вътрешната си потребност от красота. Да. Избрах това име и то върви с мен вече повече от 10 години, а книгите ги пиша от 7. Ормай всъщност е една много красива, древна българска дума. Малцина обаче знаят тази дума, защото тя не е в употреба в днешния ни език. На прабългарски език в още много древни времена тази дума има своето място в българската култура. И има три смисъла. Не знам кой от тях всъщност е автентичния и кой е последващ и наслоен върху първоначалния. Да. Вие ги кажете кои са. Това е интересно. Аз за първи път чувам пример. Ами всъщност Ормай означава жрица на самодивите. Но аз, избирайки си това име, въобще нямах идея какво означава, за да бъда съвсем честна с вас. Зачетах се много по-късно, търсейки смисъла на тази дума и открих първо този неен смисъл. Впоследствие си така добавих още малко знания и открих, че с тази дума се наричали древния български лък. Ако това ви говори нещо... Той е много специфичен и като изработка, и като форма, и вече като резултат нали, с стрелба. Да. И така. И третото значение? Третото значение се свързва с още един символ от нашата древна българска история. Предполагам, за вашата аудитория това ще е интересно. Определено. Той се свързва с един символ, който днес е познат като костенурка. Чисто визуално, графично, не знам. Да, нямаме снимки, да го покажем. Да, би било интересно да се види. Но това е тема, която евентуално бихме могли да разкажем малко по-обзорно в някое следващо предаване. Да. Последният ми въпрос, тъй като времето напредна наистина, понеже сме сутрешно предаване, да. Обръщам се към вас като към психолог и като към философ. Казват, че настроението сутрин определя целия ден нататък. Като психолог, какъв съвет ще ни дадете на всички нас? Как да направим деня си по-красив, по-пълноценен, по-усмихнат? Започвайте деня си с неща, които ви зареждат. Неща, които обичате да правите. Те може да са безкрайно малки неща. Може да е любима песен. Може дори да бъде един туалет, който много обичате. За дамите това е изключително важно. Нещата, които асоциираме с позитивни преживявания, носят тази асоциация със себе си и когато си ги набавим в съответния ден, ние връщаме тази асоциация в мислите си, в усещането си и тя ни зарежда отново и отново. Ако се събудим в лошо настроение, често се случва, предполагам, на доста хора. Да се усмихнем и към тези неща. Отново, върнете в мислите си, върнете в деня си, онези неща, които асоциирате с приятно минало преживяване.
неща, които са ви се случили преди, които са оставили във вас изключително приятно усещане, върнете ги към деня си, към момента си през усещане. То може да дойде от музика, може да дойде от предмет любим, може да дойде от туалет любим или нещо съвсем малко. За всеки това е нещо лично, но се асоциира с приятна емоция, която вече сме преживяли. Или с любим човек. Аз ви благодаря за този интересен разговор и ви пожелавам успех във всички сфери, в които работите. И с книгата, и с шоуто за приятели, което надявам се да видим скоро пак на някоя сцена. Ако позволите само едно изречение, бих искала да кажа благодаря на Милена Червенкова и нейния екип, прекрасни творци, хора, с които беше изключително стойностно за мен да работим заедно. През техния прочит аз чух в моите текстове още смисли, които не бях открила преди това като усещания. Така че имах честа да работя с тях и съм им изключително благодарна за това, което правят. Радвам се, че има толкова отдадени на изкуството хора, които наистина с огромен стоицизъм работят и правят изкуство, независимо от това колко е трудно. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Успех. Всичко добро и успешен ден.